хора, ако обичате пещерите като мен, тази къща е за вас. Нека ви разходим. Първо, че е на доста разположение и има доста неща. И тук съм написал телевизор. Внимавайте с очите. И тук си имаме легалце. И още не съм свършил. Ако виждате, тук има стълби. Тук си имаме тераска. И преди това тук си имаме 3-местен шезлонг. И тук, ако някой не е разбрал, ето, пише се. И тук си имаме готин басейн. Много е готин. И е много готино, защото можете да правите и скокове за водата, защото тя за сега е нашия втори басейн. Хора, това беше моето кратко видео. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала, сложете лайк и коментирайте. Чао!